настройка. Това беше за настройка. И все пак светът е красив и небето е пълно с птици. Диша зимата, вятър носи снежинки, те си играят с враните. Някъде кучета лаят, наверно за нещо са весели и не моля за хляб, за каштурка и топличко. Все пак знам, не намирам в себе си силата да отворя прозореца, да посвирна да взема с шепи от слънцето и сякаш е топло сняг, да посегне и хвърля по бабата, дето долу примат по измръзна мълчанката. С мизерия пълна, слух за обяд и с грижите. Ей, бабо, смей се, виждаш ли малките, дето направиха снежен човек и той смешен е. С носето от морков, обгъни, той махани с ръка от мъта и е влюбен в зимата. Дори да не мога да стана, да видя, светът е красив. И небето е пълно с птици и снежинки свободни. Децата ми ще ги нахвърлят в пикове, но ние дете ги раздават без пари в супера. И в някой ден, поздравяйки бутуците, магаде ми ще бъде благодарен. Поне за някакво шише ракия, надявам се, ще строят моите денници. Да бяха само папките, тептерите, на куката, ушаращите на бучи, оная кука, кривата, ръждивата, 43 от моите години. И този циганин открива своя брат, единственото читател и естет семител, пропуснам да му кажа, мой духовен брат, е както съм го мразил него и количката, препълнено с бутилки и картони, смрад, и всетата изплезени крайковите, готови да те хапят за парченци хляб. Оказва се, че той и мургавата циганка до вечера се стават от деца, от девиците, стиховете, стихове, романите ще бъдат истински доволни. Дори ще бъдат пияни от пасторзите, на някой стих превърнат от гърмаш и част от няколко тела хартия. Но нека е така, не виждам драмите. Ще ми изтрия гумата на времето. И мен, и теб. Кому са нужни трипите, червените ни връзки и медалите? Защото всъщност сме излишни. И тия вкиснати истории, трагедии, напроварени ни с някакъв живот, безкрайните ни блуствари, компромиси, не са потребни никому и както нас ще бъдат приютени в облакуха. Отгоре слънцето е спряло и само плаче есен капчука на цялото ни поколение. Не знам дали усещате, но няма въздух. И като оплашен плъх, по-точно мишка, с стрелка на всеки древната душица, отъгъл в ъгъл и свърчи и съска, и не стана пепелянка. Не стана по-добър. Не станах нищо. Сега съм стигнал две кутии. Цигарите ме дават сутрин, денят ме трови непрестанно. Дано да пощадят поне тептерите, изписани с стихове, и в тях душата ми все още плаче есените залези от ровно звън. Една камбана вещае благост, плаха нежност. И много, и има много обич. Искал съм да ви науча да го обичате красиво. Живях така, грешах, но беше хубаво. Защото на мангара на бутилката е всъщност пълно с моето минало и няма бъдеще, което да има смисъл да се сбъдне, ако в него Бог го няма. И нужно е красиво,
да живеете деца. Ще бъде ден. Ще дойде пролет чиста и ще завали отгоре сребърните карпи, ще забълбукат весело половките, където малкото дете ще цапва босо. Светло кучетата, твоите стихове са като светофарите на Хенри. Да, ще бъде красиво. Все някакво малко да е. Ще бъде красиво. Все някакво. Вън сътно вали и е мокро и хубаво. Дърветата капят, ръсат листата си, от жълтата шума ще поникнат пичета. И от нас от всичко ще нарисува художникът все някога една топла и светла картина. Нима съм излишен, че отгоре над гробът ми ще пораснат красиви червени лалета. Един влюбен ще ги подари на любимата и това ще бъде много красиво. Благодаря.